Здравейте хора за Майнкрафтера. Днес ще играем Майнкрафт. Знаете, аз Майнкрафтера. Днес ще играем Майнкрафт. Капчер да Ву. Коя арена да джойдвам? В четвъртата. Окей, гледам 4. Пичи, Ами, да, знам. кой да отбори си? От кой? Рени. Бу. О, моя любима. Ой, гад няма. Нали? Хора, играх в Texture Pack. Опът Texture Pack ще бъде в описанието. Защото аз обичам да не си пише нищо в описанието. И Не, то си има стрела в отбор. Браво на нашия отбор ли? Да. Искам да се оборудвам. Аз явим. Да вземем тук малко айрон. Пустината. Колко бавно се чупи. Мене обика. Тук ти взиха нищо, бика ти спа! Тихо бе! Бика ни спамна, те са тиха ти. Ма, Чакай, я! Аз съм на друг мап. Чакай бе. Не бе. О, аз съм... Ли, по-скоро. Аз не знам, чакай, ще потърся. Вие колко сте? Аз ти казах грешната арена, аз бях 5. Намериха! Аз легнах вече. Пета арена. Ето, добре. Аз съм червените. Мам? Кои си? Злато. Колко малко. Ай. Стопа игра. Не, нищо не е видял. Какво да правя, че Трябва програма лагва повече от бандите. Или не, защото играем на това. Ела ме, мърша! Той е мърш. Гадна, падна. Мале, аз нищо не казвам. Паската си говори. Йоло. Йоло! Кое ми това бе? Йоло, таратан! Биго! Йоло, таратан! Откъде ме уби тос? Не знам. Теравите да биха. О, сега ако се намерим ще те пребия. Не, баш ще ме пребил. Кажи малко да не ме пребила, да не брат. Няма. Не, живота, че с по-добра спиките. От кой? И от Хелън Бул. От Хеван Бул. Що му викаш Хеван Бул? Да, знам как съм. Не бе, защо му викаш Бул? Не може ли просто да кажеш Хеван? Не. Аз просто не съм да ми казвам Хелън Бул и Хелън Бул. Гледайте моя лъкмастър. Лъкмастър. Когато убих един от вас. Лъкмастър. Поеми бе! Гората ти ли си? Паска, това ти ли си? Аз ще го обработя. Какво става, що рълбака долу? Ама когато ти ме убиеш, това няма да го отработиш, нали? Не. Ако умрях. Не бе! Всички са се забрали! Yes! Не! Защо? Тапанар такъв! Махай се! Булмастър! Бъди булмастър! Бях булмастър. Не! Какъв е то се? Ти хакера! Наш отбор не го забелязва. И ти умрях. И ти умрях. Точно го ти си жив. Мале, то без армор. Момчеха, да ходиш така гол, бе. Спорто! Че да взема с мене! Един наш има флейм. А вас? О, не ще го флейм. Ще сега ще май. Ще го пробия. Дори не знаеш къде бе! Ще му щупя главичката! То не е фул дъма. Нормален е си. Никой този мап не го е направил фул дъма. Как? Видях ли колко демидж, колко пъти го ударих така? Не, защото само те ми убивам един въж!
Мале, това се чувства много гадно на клипа. Не! Ау! Роби! Пухал! Дано да снимам. Бях цъкнал запис. Бях цъкнал запис, ама не съм сигурен, че нещо се вижда как играем. Няма да проверявам. Ама се види така. Ще го спра. Когато си... Бати. Бати. Що не мога? Значи е до нас. Така благодаря. Панар такъв. Мани са. Добрите! Умрити! Гладни муки! Гладни мъки! Гладни. Ме преследват. Побалка. Аз там била. Бас, какъв е вашия отбор, бе? Вашия отбор е железен. Защо те? Си! Аз съм си! Бягай тука! Няма да дойдеш тука! Аз ти позволих да дойдеш. Мале, цялата ни база гори от стрели. Въпреки, че няма как да гори от стрели. Не сега ще му щупа канчето. Той няма такова, той ги. Пребит! Yes, бутна го този. Тебе не. Тебе не теща. Двама на един е честно. Аз те убих. Не е вярно, не си ме убил ти. Не си ме убил ти. Пише Майнкрафта. Убил паската. Какво лъжеш? Какво лъжеш, бе? Ела, ти дам. Ще ти дам на тебе едно меле. Тънък, къде си? Плъби. Боли. Дайте на левела! Ако сега не се падне в дупите от бухни, Какъв е баща, бе? Баш е много корав. Сините не струват. Това ще идваме по камера, нямате ли... О, биго! Поеми, бе! На мен ли го казваш? Да, на тебе го казвам. Но това не си бе, бат. Ти умря. Не умрях аз. Сега съм в стрели, имам стрели в поп. Искам да му взема голденките. Имам стрели в... Я взех му голденките! Имам стрели в попчето. Абе, мухло! Айко! Не умрях, да знаеш. Айко! Есек, давай! Може го! Да, може го. Няма да ни капуриш. Не. Да, бягай! Ще те щупа, момче! Щупате, да! Аз те видях как те бил въгъл човек и насилване въгъла. Има малки деца. Въпреки, че никой не ми гледа канала. Внукче. Аз виждам какви хубави вежди. И тук какво е станало с базата ни? Цялата смея гръмнали, за не може да ни докосне. О, край с тебе, рип, бе! Аз съм от вашия отбор. Рип с тебе, рип на тебе и на тебе. Пиша леве и да сме дали. Не! Цените не струват, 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 цените не струват. Сега ще ви такова. Аз съм от червените. Както... Айде, че съм от червените. И аз съм от... Yes! Аз съм от буква. Сините не струват, бе! Сините са по-яки от тебе. О, красата! Че ми бъгнаха контролите. Бутаме един, който ни капитана. Той трябва да умре. Какво му? Вземе! Ще гледам кога фаската е малко. Кама бута
направо нашата. Мари, видях се пада. Не падам! Да. Не падна! Това в клипа ще се види. Да, в клипа ще се види. Ако въобще да снимам, ако въобще да снимам. Не, трябва да си. Ето играем на... Така аз нямам батерия. Звучи зарядното, бе. Аз нямам. Абе, моето, бе, говоря за моето, чакай. Вие сте много нахални. А против, вие сте по-нахални от нас. Някакъв от вас не влиза в базата. Вижте колко сте нахални. Вау! Не да дойдохте цялата вашата база в нашата. Цялата вашата база в нашата. Какъв смисъл? Ето те тебе! Бомастър! Давай, моя бомастър! Да! Няма меч! Yes! Не ме обича. Yes! Ама не, ама аз изхвърлих меча. Не ме обича. Колко? Ти си мухал. Ама аз не урях като. Ама аз не умрях. Поби тази кирка! Тази кирка! Не ме обити. Имам 6 ябълки. На всеки мъж. Ще абортирам. Ще абортирам. Благодаря за двамата ябълки. Гледала ли си на рекламата на Еминем с бомбоните? Влизай в купата. Влизай в купата. Ти насилваш ме! Хаштаг. Влизай в купата. Аз искам да се говоря с боска, брат. Ми опитай. Колкото си иска да си като мене. Никой не бди се. Ама Добре, аз аз съм нямам. последния на Ако съм последния на света. What the fuck? света. Да, има малки деца, които никой не трябва. Буквално леснах от сервера. Аре, влизай, четвърта игра, още играем. Мале, сервера ще шътне даун. Ще шътне даун. Кога? Не знам. Ама докато, още като играем ще шътне даун. Това ми е любимия мап между другото. На Capture Dog. Аз играя много. Аз играя много Capture Dog. Ти си получи лаптопа вчера. Аз го получих преди 7 седмици. 7 седмици. И съм... What? Бърна. Але, наша го знам. Yeah! Знам. Yeah! Аз съм Футбол! Ай! Стига! Брат, къде си? Тим, на цей който видя И хора, кажете ми дали аз си махна черпак. Това е като бъде на полето. Трудно да се гледа на комбинация. По-леко му черпак. Дали ма? Не. Ама аз тек. Никой не те забелязва, Гъл. Никой не те забелязва в фас. Аз съм лошо. Си лоши, как вика? Аз съм лоша жена. Ате, ти убийнато! Сините не струвам, сините не струвам. Аз ще се пази, не се пази, ти не мога. О, копелет! Яп! Идвам да... Добре, на тази игра убих трима наведнъж! Лъж убих! Е, така бях малко афъка. Убих трима наведнъж, бате! От ваше отдолжение. И хора, мисля това да е за епизода. Не. Това ще е за епизода. Ко? Аз решавам. Не. Абе, добре хора, това ще е от мен, с ласката няма как да го видите. Ще. Това е и айде... Чао. Чакай, с кой бутон се спира? Айде малко да поиграем на Егор.